Тиляна вече с бухалки. Напомням, че получи 26,400, изключително висока оценка за топката. Пирует везна, след това странична везна. Доста трудно улавяне в пирует Юна, също една от скъпите трудности. Единичен е 70. И този път изолирана странична везна. Двоен, тук вече е точка и 10. Калцо се спасе. Браво, Стили. Стили е фурия днеска.